че за първи път от доста време насам и съм щастлив от победата. По проста причина, че днеска за първи път принудихме нашия отбор да играе антифутбол, което на мен въобще не ми харесва и това не е моят стил. Но взехме решение, че трябва да играем по този начин, защото терена е много лош. Това не е терен за футбол, това е несериозно. Аз затова казах пред няколко дни, че това не е дерби, защото не може едно дерби да се играе на такъв стадион. Дерби се играят на красиви, хубави стадиони с публика. Стане една битка, разочарован съм, единството радост нещо е резултата и победата. Останалото съм много разочарован, защото нашия отбор не игра в футбол, който аз харесвам и който втълпявам на треньорите, че трябва да практикуваме. Много нерви по време на мача. И от двата лагера претенции към съдиите. Вашите какви са? Аз претенции за червения картон нямам. Единствените претенции на повремето на седата бяха, че имаш идентични ситуации, които можеш да изкара жълти картони на тях. Съседатели не ги изкара. Това бяха нищо, не е направо фрапантно. Това му казах на повремето, може би в малко по-висок тон, защото не изгони човек, но за червения картон си е чист, той е опитен съдия. Може и аз да не съм прав, може така да го виждам в футбол по този начин. Преценил съм, че е сгрешил, затова съм бил агресивен към него. Не си ли насложи малко излишно напрежение в дните преди мача, вашето мнение? При нас няма никакво напрежение. Аз го приемам мача като на шега, като един много от момчета съм им бил и директор, са работили с мен. За мен те имат някакво напрежение, те имат цел. Естествено, те трябва да се оправдават пред спонсора си. Не можеш да дава заплати по 1500 лева и да играеш този футбол. Нормално те да имат. При нас единството нещо, това са те са млади момчета моите, които са играли в Поборски, деца казва неоценени. Затова беше в тях напрежението да се докажат. Както гледате, ние започнахме с 5-6 човека. Това правило, където влизат моите 2002-2003 година. Това е пътя за мен. Няма никакво напрежение. Един нормален матч. Аз казвам, че има още 25 мача, нищо не е свършило. Въпросът е моят отбор да продължава да играе по същия начин да печели. Ако продължаваме да играем така, мисля, че ще завършим първи. Казах ви още път. Нямаме цел. Дано всички в града са доволни от победата. Поздравявам кмета и всички общински съветци, които ми се довериха и застанаха зад гърба ми за този отбор и този проект. Мисля, че сега им се благодаряме. Има ли извънредни премии за успеха в дербито? Нещо много странно се случи тук няколко дена преди мача. Обадиха ми се много приятели мои и предложиха да дадат премия на отбора, което ме радва допълнителни премии. Ще има допълнителни премии, нормално, но те не са от клуба, казвам. Клуба си има стандартни премии, които си ги даваме всеки мач. При нас всичко е ясно от първия до последния ден. Премии ще има допълнителни от спонсори и от мои приятели, които им благодаря и тук пред вас.